И здравейте, приятели, това е следващият епизод на Clash of Clans. О, малко ми лаги. Това ще е военен епизод. Ще гледаме нападения в Лара и ще нападаме в Лара. Това. Тук ще нападна. Опа! Да, то ще го бия. Ще ви покажа и другото ми нападение. Знам, че снимам и на MaxRBG едновременно и на Касакано. Ако на някой има проблем, пишете в коментарите, защото не е много наистина нормално за една поредица да снимам на два профила. Обаче просто на Каскано има какво да се прави. Аз казах в инфо епизода, кога ще снимам пак на MaxRBG. За сега съм на Каскано. Той Лар ще победим. Не знам кой ще е интересно. Това е много яко. С миньорите, дето е разбита бука. Тази бука разби с миньорите, ето я. Съжалявам, че се обърках първия път. Ей, тук може и да победи. Той е победил, но Беби Дракона победи, което беше странно. Ако се чудите на какво се смея, гледам кикилака в момента. И оная там, дето е на лагера, шефката, вика, че не иска да е стара и самотна с мокра маруля. Да, тя ще ги бием, ако не нападнат още веднъж. Но имаме само 13 часа. После, ако искате, мога да снимам и съсетам как разбивам този анджел. Да. Айде бе.
Ай, това вижте. Оу, бум. Това тук напада брат ми, вие виждате. Той по принцип е доста добър в нападението, но в базите не е най-добрия. Неговата база е от интернета, моята аз съм си я измислил. Оу, как отскочи, той е визард. Преди малко казах, че може да снимам на Етан, обаче се отказах. Съжалявам, ако някой е искал да го види как се играе на него, но просто не искам да снимам от него. Трябва да тегля Mobizen. Просто не искам. Ето вижте ни клана, защото джойнаха някои хора от миналия епизод, ето SnakeBG джойна. Пепи, не, вие май сте го виждали, Криси 1007, Let's Splash също. Миналия епизод май не показвах хората. Ето е Spine Killer, Rafala.bg, Ком. И това са. Вижте, ако още се пази тук нещо, едно нещо стана вчера. Не. Ей, то беше толкова близко. Няма значение. Събрахме поне 50 човека в клана. И аз ги скиках, защото не бяха бегета. Което беше странно, понеже клана по принцип трябва да се намира само от бегета. Не знам дали чувате телевизора. Тия войници. И тук. И ще има още едно нападение в Лара, да ви покажа. Ще ви покажа още едно нападение и това ще е край на епизода. Това ви го показах, това ще ви покажа на нашия.
Уау. От толкова близо даже ми лагва. То не знам дали си пуска абилитито на Кинга. Май си го пуска. Да, пуска го. Толкова брейк. Горкия. Айде, чао. Жалко, че лоу-брейкърите имат толкова малко живот, иначе щяха да са по-силни. Ако имаха повече живот. Поне 2 удара, за да са му на канона. О, Мишо напада. Това ще ви го... това ще го гледат за последно. Ама това май... Да, Бука напада, знаех си. И нищо не направи. What the fuck? Къде бе? What the fuck? Колко е сигурна тая Age артилерия, бе? Добре, това ще е този епизод. Надявам се да ви е харесал. И довеждане.